Европа беше шокирана от новината за покушението срещу премиера на Словакия Роберт Фицо. Фицо е известен със своите позиции против някои от действията на Европейския съюз спрямо Русия. Какво говори това за политическата обстановка в Словакия и към каква посока тръгва страната? Темата коментира в интервю за Bloomberg TV България Катарина Клингова, старши изследовател в Центъра за демокрация и устойчивост към института Globsec Policy. Да видим интервюто на колегата Росен Стойчев. Първият ми въпрос към вас е следният. Какво показва опитът за убийството на премиера на Словакия Роберт Фицо за политическата атмосфера в страната? Разбира се, покушението на министър-председателя на Словакия Роберт Фицо донесе доста притеснения. Всички са шокирани. Всички политици и официални лица го заклеймиха и го определиха като подобна атака, която е абсолютно неприемлива и нямаща място в цивилизовано общество като това в Словакия. В момента всички са шокирани. Атаката е сериозна тема. Много политици от двете страни на политическия спектър призоваха за деескалация на напрежението и деполяризация в обществото. В момента е малко след 11 часа тук, в Братислава. А точно в 11 е насрочена среща на Съвета по сигурността на Словакия и ще видим какво ще излезе от тази среща. Има ли голямо разделение в страната по отношение на Русия и бъдещето в ЕС? Знаем, че Фицо има различно мнение за Русия. Що се отнася до подкрепата за Европейския съюз, мога да отговоря даже с точни данни. Според най-новото проучване на общественото мнение, което ни от Globsec съставихме преди няколко седмици и публикувахме в началото на май, се вижда, че словаците искат да са част от Евросъюза. Попитахме хората как биха гласували, ако се проведе референдум през следващата седмица относно членството в Евросъюза и 72% от респондентите отговориха, че искат да останат в него. Това показва, че словаците не се съмняват в европейското членство. Всъщност виждаме повишаване на подкрепата за Евросъюза спрямо миналата година. Тогава са били отчетени 64% подкрепа, а сега тези проценти скачат до 72%. Като говорим за членство в НАТО, виждаме, че то не се обсъжда от словашките политици. Към днешна дата 69% от гражданите на страната биха гласували за оставане в НАТО. Това отново е ръст в подкрепата към тази международна институция спрямо минали години. В този ред на мисли, гражданите на Словакия искат да са част и от НАТО, и от Евросъюза, така че нашето членство в тези организации изобщо не е под съмнение. Да, имаше някои ключови изявления от нашия министър-председател или други членове на правителството, но също така Роберт Фицо сам заяви, че Словакия е ключов член на НАТО и Евросъюза и няма намерение да свиква референдуми относно напускането на тези международни организации. Очаквате ли значителни промени на политическо ниво след онова, което се случи с Фицо? It's very hard to say. The political changes, I don't think that they're going to be big. Трудно е да се каже. Не смятам, че ще има големи политически промени, защото наскоро проведохме парламентарни и президентски избори. Всяка политическа промяна в Словакия следва да бъде узаконена чрез избори. А при предсрочни избори е възможно да има промяна, но разбира се, това е хипотетичен сценарий. Що се отнася до политическата власт, скорошните парламентарни избори през септември определиха състава на словашкия парламент. Та в този ред на мисли не очаквам да има някакви наистина големи промени.
Ще видим как нещата ще се развият по отношение и на други фактори. Видяхме някои доста противоречиви реформи, предложени от правителството. Имаше и поредица протести, организирани от различни членове на опозицията, критикуващи правителството. А тези критики бяха изразени и срещу заплануваните политики по отношение на представителите от Европейската комисия и Европейския парламент. В този смисъл ще видим какви политики ще прокара правителството. Но, ако говорим за политическа власт, освен в случай, че няма предсрочни избори, не мисля, че ще има голяма промяна във властта. Без избори, едва ли ще има голяма промяна и в управлението. Усеща ли се натиск в словашкото общество, откакто Фицо спечели изборите? В Европа се усеща натиск след неговата победа, защото той има различно мнение по отношение на Русия и наложените санкции. Ами, правителството на Робърт Фицо заяви, че няма да оспорва нашата евроатлантическа принадлежност и членството на страната в Евросъюза. В този смисъл, той ясно заяви, че мястото на Словакия е в тези две международни институции. В това отношение напрежение няма. Виждаме го в нашите проучвания на общественото мнение. Словаците наистина оценяват членството в НАТО и ЕС. Те оценяват възпиращия капацитет на НАТО и разбират, че е много важно да са част от тези групи, защото те гарантират икономическо и отбранително сътрудничество, което е изключително необходимо. Особено, като вземем под внимание тежката ситуация със сигурността, в която се намираме. Има война, която се случва буквално на прага ни, в съседна държава. И тази война продължава вече няколко години. В този смисъл няма спорове. Разбира се, не само международните институции, като Европейския съюз и Европейския парламент, но също и някои местни политически фигури, включително и членове на словашкото общество, се притесняват от някои политики, които бяха предложени за приемане, както и от някои опити за реформи. Един пример, много добър, е реформата в наказателния кодекс, която в момента е спряна от Словашкия конституционен съд, където я определиха за противоконституционна. А има и притеснения от относно плановете за преструктуриране на националните радио и телевизия и тяхното възможно политизиране. Ще видим как законите ще бъдат съставени и какво ще гласят в крайна сметка. Но мисля, че има различни начини за мирен протест срещу тези мерки, които позволяват да изкажеш своето мнение, но без да вадиш пистолет и да застреляш един от най-високо поставените политици в Словакия. Има ли разделение във Вишеградската четворка? Словакия и Унгария от една страна, а Полша и Чехия от друга, по отношение на онова, което трябва да се случи с ЕС и други въпроси. Не можем да говорим за Вишеградско сътрудничество от няколко години насам. Форматът не функционира от няколко години. Не смятам, че с новите правителства в Полша или Словакия някакво сътрудничество в Вишеградския формат ще бъде подновено.
Както споменахте, има разделение, което е доста значително по отношение на външната политика и ориентацията на държавите. Полша и Чехия са много сериозни поддръжници на Украина. Те изпращат помощ и организират публични дарения в подкрепа на Украина. А в Словакия, междувременно, едно от първите решения на Роберт Фицо беше да спре всякакъв вид военна помощ за Украина. Затова не смятам, че Вишеградското сътрудничество скоро ще бъде възстановено. За сметка на това, обаче, виждаме добро двустранно сътрудничество между чехи и словаци. At the same time, also the bilateral cooperations, for example, between the Czechs and Slovaks have been В същото време, същото това двустранно сътрудничество беше ограничено заради някои изявления от страна на словашките политици по отношение на отвореността за сътрудничество с някои малко по-авторитарни режими, като например тези в Русия и Китай и други. Какво можем да очакваме, ако има нови избори в Словакия? Нова победа за партията на Фицо или възход на опозицията? Много е трудно да се каже. Особено сега, няколко дни след покушението над министър-председателя. Много е трудно да преценим на къде ще клони общественото мнение след това нападение. Много хора бяха недоволни от планираните реформи на правителството. Затова и виждаме протести почти всяка седмица. Разбира се, имаме и настроенията на избирателите на управляващата партия СМЕР. Няма как да предскажа какво ще стане наистина. Това е абсолютно безпрецедентна ситуация. Това е тежко нападение не само срещу Роберт Фицо, но и срещу нашата демокрация. Много е трудно да кажем на къде ще се наклони общественото мнение. Последен въпрос. Има ли страхове след станалото? Можем ли да очакваме ново насилие срещу политици в страната? For violence against political figure in the country. Разбира се, тази атака показва големи обществени разделения, които се наблюдават в Словакия от няколко години. Вече изпитахме нещо, не искам да кажа подобно, но през октомври 2022 година имаше терористичен атентат срещу LGBTQ+ общността. Тогава двама нейни членове бяха застрелени. Тогава видяхме също и много нападки, омраза, както и разпространяване на дезинформация в интернет. И не само след тази атака, но и вече от няколко години. Провеждаме често проучвания на общественото мнение от няколко години насам. И се оказва, че словаците и българите попадат в категорията държави, които са най-уязвими по отношение на дезинформацията и в обществото се наблюдава най-голямо разделение. А за това е много важно, особено след подобно тежко събитие, да успокоим политическия и обществен дебат. Важно е да намерим деполяризиране и деескалиране на настоящото напрежение в обществото.